Пак ли на нашето място? Нашето място, главно да кажеш ми. Пак е лудница! Мамка му. Не, то ще го довърши! Майка му! Миро, за тебе, Миро, за тебе! Просто го стреляй! Не, бе! Излязох! Това беше нас толкова насно, Излязох! Къде трябваше да стрелям? Просто свърши какво трябваше. Какво се случва, човек? Ба, брат!